Здравейте отново. Здравейте отново. Играя тук пак със същия човек. И грифвам почвата. Отново сме в Skyblock и не мислим да се местим. В Skyblock на Ironcraft. Да. Отново в Ironcraft. Щяхме да влезем в един друг сървър, но не ни влиза. Полицията минава. Чуват се сирени. Сега оголемяваме Исланда и след малко мислим да направим нещо. Ще чупи дървата, ще се махнат и листата тогава. Ще го правим да не е като вра. Добре, чакай, ще не се чува звука. За майка това. Чакай настройки. Музика и звуци. Аз съм си изпрял моите. Аз си ги пускам на 50%. Това дърво край има ли, бе? Бас нещо. Май ще няма. Стъмнява се, но за съжаление тук не излизат зони. За съжаление, иди. Да, за съжаление, чак да ни дадат моркови и картофи. Тук остана родната джунгла на... Тук остана родната джунгла на Тарзан. Направо. Посяхме едно дърво и А то остана като Титаник. да. И ще можем да се оголемим Исланда. Това аз не мога да стигна до работната маса. Представяш ли си? Това е истинска мина. Като чупиш дърветата, се махат и листата, затова ще чупи дърветата с листата и се оправи. Съжалявам. Чупи си саблите. Писна. Сега трябва да шипим всички дървета, разбира се. Но са твърде много. Ей! Това съм си го запил. Махни се. Да, ти си го запил. Махни се. Но преди малко аз го чупих. Аре, ти ми го започна. Аз ти знам. Махни се. Ти се махай! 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 Махни се. Вземи си друго дърво, виж колко има тук. Ти па взе точно най-голямо. Да. Защото съм про. Да, готово. Ти ще питам, аз намерих 3 дървета за това. Сега... Чудя се какво е да направим този Исланд.
тук и той ще не може да се пренасят неща, да се развива и ще не идват зомбита през вечерта. Порасна някакво ново дърво, защото ми дойде ресто пред лицето. То е тук направо джунгла. Къде да се обърна листа всякъде. Това било да си дърводелец. Дървосекач. И на кой го викаш? Я на двамата. Аз събрах беше един стак. Не дъбови. Дъбова дървесина събрах. 26 рия, около 5 стака дъбови ресни. Аз имам 56 дългови дървесини. 58. Да. Кой събрах толкова? Докато ти строеше моста, аз чупех. Защото винаги са така. Айде, вече стават стак дългова дървесина. Това са 16 по 16, 32. 4 стака. Доста ми се иска да пусна другия сървър. Там сме малко развити, но не сме кой знае. Ябълка, ябълка, ябълка. Да, ябълката е! Нема. Бахи. Който си я вземе за него си. Абе, какво се прави с захарната с растика? Сахар. Захарната с растика. Мгм. Как? И в крафтинг вече. Да, захар. Слагаш го. Получих захар. Ха. Аз събрах 41 дъбова дървесина. О, ябълка! Аха, сега и аз имам ябълка. О, да. Колко празни бучета има да те, капитан? What the fuck? Ти имаш само 3. 2. О, нет. Как? Аз много ям. Къде намираш захарта? Яде ли са, бе? Не. Какво се прави с нея? Торта. Как се прави торта, бе? Да се нахрани. 2 кофи мляко, 2 яйца, О, what the fuck? пшеница. Откъде да се намерим мляко? От Ти кравите. ли викаш, че с яйца нищо не се прави, бе? Казах торта и се целят хората. Виж как ти... Баси! Две ябълки! Ябълка! Ето ти едната, аз нямам празни бучетайче. Нямаш ли? Всичките бучета са ми пълни, виж. What the fuck? О, гръ. Чупи, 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 чупи. Или не насъдиш. Аз имам кофа, бе. Факт. За какво ли не? Ако може да намеря лава. Дърво. Абе, майса! Как ми ги взе моите, бе? Това си е мое. Вас си спора, майна. О, е. Сега какво ще правим? Аз тук колко неща мога да се направя. Искам. Не дей да съдиш саплинките само. Това да не седи. Саплинките. На дървото, коренчетата там. Що? Защото пак ще стане същото. Не дей да чупиш листата, те се върнат. Так му го разчистихме това нека. И ти по-надей да чистиш.
Може би ще